доживяхме пак да се срещнем. От кога чакам тази наша среща? С моите сестрици тръгнахме преди да изгрее слънцето и ейни, стигнахме на време. Нямахме търпение пак да се срещнем, защото ще слушаме песни, ще разпъваме света на шир и на длъж, ще се веселим, както ние си го можем, защото откакто свят светува, все така е ставало. Хайде сега да послушаме една хубава песен на един хубав певец, дето разтоптява сърцето ми, като го видя. Кажи, кажи, любе, стано, что си нажалена, дали руба. За мен бе тогава и до днес си остана. Най-чакана среща, най-нежен мой зов. Бях ти първата обич, за мен бе последна. Един за друг ще останем най-голяма любов. Моя орис изгоро, стотена горещнице, самодива потърсила в мен благослов. Ливе мое, мой ангел, дево моя и грешнице, моя тайна и явна, вечно моя любов. Светът ни разделя, живеем в илюзии, към тебе все тичам, към мен гледаш ти. Дете позлатено, сами сме ненужни. Бъди с мен и ще бъда. С мен ли си? Ще си ти. Пусто дао стане диме, де те позлатено, кога не за мила майчице. Толкова неща за огъня казахме, сега да ви кажа най-важното. Кое? Я кажи, какво е казала твоята прабаба.
Моята прабаба каза, че огъня в една къща не бива да угасва. Къшницата трябва да го запали и да го пази жив огъня. Ако загасне огъня, всичко в къщата угасва. Тъй ли? Аз сега разбирам, що моя Живко се е лошо, ме гледа. Отдавна не сме палили огнището в огън. Ей, цялата къща да запалиш, па същото. Ми твоя Живко пък да ти кажа, за нищо не става по цял ден. Клечи там в кръчмата и пи! И никва работа не подхваща. Абе аз да запаля огъня в огнището, пък да видим няма ли да се върне вкъщи. То не е трябвало да го гасите огъня. Огън се гаси само кога има епидемия по човеците или по добитък. Че що? Що се гаси тогава? Тогава не трябва ли огън? Да. Ами трябва. Така е. Ама се гаси стария огън и се пали нов. И тоя новия пропъжда цялата епидемия. Моята свекърва, загаси огъня на първия горешник. И после на третия горешник трябваше да го запали с нов или с жив огън. Ама залисахме се и забравихме. И права е била свекърва ти. Нали? Така е. По горешняците, а това са 16, 17 и 18 юли, всяка година стават чудеса. По време на тия дни не трябва да се работи, ама никаква работа. На третия горешник, който е на огнена Марина, се пали нов огън. Ей, той огън се вика жив. Жив огън. Пали се насред село, всеки си взима от този огън, носи си го вкъщи и не бива да се гаси до следващите горешняци. Абе, защо казват, че живия огън слиза от небето? Да не би да има крака? Нема. Не си ли виждала колко грамотевици падат по време на горешниците? Да. Ето, така слизат от небето. Онази нощ сънувах, че има пожар в къщи. Какво ли значи това? Той е на добре. Сънуваш ли огън, значи ако има мома в къщата, тя веднага ще се ожени на богато. Е, стига ми толкова с женитби. Аз да не съм кът някой, дето под път и над път се женят. А ти ли ма, ти ли ма? В наше село имаше едно малко момче, ама много непослушно, такова буйно момче. Все правеше той, дето не трябва да се прави. Еми да вземе да се изпикае в огнището. Ма бива ли такова нещо? То това направо е грях. Ма това е голем грях. Аз знам, деца с огън не трябва да си играят, защото после се опикават. Огъня е страшна сила. Сила? И тем подобни работи. Момичета, искате ли да запалиме огън? Че нещо съвсем не стана студено. Вие съберете малко съчки. Аз много хубаво паля огън. Айде. Да прогоним всичките зли дихания. Искате ли? Айде. Че как? По земите чужди, надалеч от своята страна. Винаги от вас съм имал нужда. Майко, татко, от вашата топлина. Търсих щастието да намеря. Търсих го, пребродиха света. Ала само в родната пустеля. Само в нея сладък е съня. Прегърни ме, майко, аз се връщам. Татко, посрещни ме у дома. Отдалече силно ви прегръщам. Пазя ви в своята душа. Прегърни ме, майко, се връщам. Татко, посрещни ме у дома. Отдалече
силно ви прегръщам. Пазя ви в своята душа. Старите приятели къде са? Зала хляб с тях да разделя. Гледам се напред с една надежда, че ни чака път и светлина. Може да съм грешен, но простете, всеки малко грешен е в света. Вижте ме, но сълзи не рунете, побелях от пъти от тъга. Прегърни ме, майко, аз се връщам. Татко, посрещни ме у дома. Отдалече силно ви прегръщам. Пазя ви в своята душа. Прегърни ме, майко, аз се връщам. Татко, посрещни ме у дома. Отдалече силно ви прегръщам. Пазя ви в своята душа. Пазя ви в своята душа. Много хубаво ми става и така ми се струва, че в облаците литка. Кажи бе, момче, отде иде той хубавото пеене? От небето ли иде? Иде отвътре, от душата на изпълнителя, на певеца, на човека. Така. Хайде с тая хубава душа да ми понатрошиш малко орехи, че имам да правя баклава. Ами я ми кажи, ти помниш ли кога започна да пееш? Ми... Аз не си спомня кога започнах. Всички отговарят, примерно, че аз пея предадено от майка, баща. При моето семейство никой не пее. Аз съм човек единствен, различен от всички останали от моя род. И пея, отдавна пея. Мога да кажа, че много отдавна, но точно кога не мога да кажа. Ама троши и орехи, давай орехите. Баклава искате ме чака. В твоите песни се за любов пееш. Кажи за тая любов пустата. Вечна ли я? Има ли я? Аз така ги чувствам песните. А любовта, аз не само пея, аз и пиша много песни, които така и не само на мен, и на много изпълнители. Но съвсем скоро имаше една песен, която бях поръчал за текст на моя колежка Катя Близнакова. И ми казва, ама тя песента беше с патриотичен тематика и ми казва, абе, един месец се мъча, не мога да беше за любов, ще напиша веднага от раз, ама за патриотична песен много трудно се пише. Та за любовта е нещо, така, лесно може от сърцето идва, лее се. Така, затова... Видите ли тая пуста любов? А, стига, ма, само па за любов. Тя само за любов мисли. Я кажи сега, то явно твоя дар е от Бога. Ама кажи, кой те учи от тебе, бе? Ами, ако така професионално, когато започнах да се занимавам с музика, съм завършил, ако трябва да се върна назад годините, съм завършил при голямата българска певица Ирина Чмихова. Сигурно се сещате, не може да не се сещате, за синьото е лече. Е, как бе? Да. Това са ми така първите срещи, сериозно с музиката, разбира се. В нейния клас бях, това съм завършил. И бяха едни много хубави години, много хубави моменти, много работи научихме от тази жена, от така добра учителка.
Аз само с един щупен орех баклава не мога да направя общо. Ай, ай, ще я пече момчето, ма. Чакай, я да видим как ще въщо бинете. Ама аз освен, че пе и хода на фитнес редовно. Така че това лесно го чупат. Ама добре, добре, а както трошиш тия орехи, така ли трошиш и женските сърца? Е, троши ги. Не виждиш ли? Я кажи, кажи той ваш. А ти дуети пееш ли? Ами, аз не знам дали има изпълнител с толкова дуети като мен. Аз съм един от изпълнителите с най-много така женски, мъжки дуети, всякакви. А последният ти дует с кой беше? С Николина Чакърдъкова беше последният. Да. А добре, а теб някой разбивал ли ти е сърцето? Я кажи. Сърцето, за да правиш, да пишеш песни, да пееш песни, трябва да има някаква емоция, която да те накара да направиш нещо хубаво. Тогава се получават най-хубавите песни. Моята свекърва много те харесва, аз също. И искаме да дойдем да те гледаме. Кажи къде можем. На екскурзия ще тръгнем да те гледаме. Само кажи къде. Имам такъв случай. Преди 2 дни имах концерт в един близък град. Бяха дошли точно така на екскурзия. От много далечен друг град бяха дошли. Аз обикалям страната навсякъде. През ден, през два съм в различни краища на страната. Значи да следим. И да те следвам. Ще ви остава телефона да ми се обадите, да ви кажа къде. Да си жив и здрав много дълги години, още да твориш и да пишеш за любов. Да си хубав като сега, бе! Благодаря ви. И пак да дойдеш. Благодаря ви, Ина. Силен, силен. Благодаря ви от сърце. И лятото отмина с огнените сенки в нощта, стъпките по парещия пясък оставили следа в любовта. Стъпките по парещия пясък оставили следа в любовта. Зная от една любов остава споменът, от който те боли. Въглени догарящи в мрака минали години мечти. Зная, казва, времето лекува споменът за теб и любовта. Докосване изгарящо сърцето и времето, което отлетя. Връщам се в отминалото лято с огнените сенки в нощта, стъпките по парещия пясък оставили следа в любовта. Стъпките по парещия пясък оставили следа в любовта. Зная, от една любов остава споменът, от който те боли. Въглени догарящи в мрака минали години мечти. Зная, казват, времето лекува споменът за теб и любовта. Докосване изгарящо сърцето и времето, което отлетя. Зная, от една любов остава споменът, от който те боли. Въглени догарящи в мрака минали години мечти. Зная,
тая, казват, времето лекува. Споменът за теб и любовта. Докосване изгарящо сърцето и времето, което отлетя. Докосване изгарящо сърцето и времето, което отлетя. Този ден набрах две кошници с краставици от нашата градина и сега не знам какво да ги правя и де да ги дена. Ама какво ще ги правиш? Туршия ще направиш от краставички. Мъжете най-обичат, като си пият ракийката. Ей, така да има малка туршийка от краставички. Няма нужда от кисели краставички. Те, като си пиват ракийката, хубаво е ти да стоиш отпред така от време на време да те поглеждат и се едно са хапнали най-киселата краставица. Нека аз ти кажа как правя аз туршийка от кисели краставички, па после ти ще ми говориш. Значи, първо взимаме краставичките. Слагам ги ей така и отгоре сипваме винен оцет, ама студен. Ама много е така да пливат. И така половин час. После махаме оцетя и отгоре малко сол. Ей така ги ръсиш, умерено. И цяла нощ седят със солта. На другата сутрин, ей, така са на кърпа, леко ги обръсваш и почваш да ги редиш. Голям буркан, е такъв буркан, и редиш най-отдолу копър, магданоз, кориандър, тарос, дафинов лист, черен пипер и скилитки чесън. Отгоре слагаш нежно-нежно краставичките, после пак от билките, после пак нежно краставички, после пак билки, пак краставички, билки, краст, догоре, най-горния ред трябва да са тревите. И взимаш ония оцет, дето си го прибрала, е така да заври хубаво ногане, сипваш така хубаво, и чакаш, докато оцета стане студен. Пак изсипваш оцета, пак го възвираш на огъня, пак изсипваш върху краставичките. Е, колко така? Е, три пъти барем. Последния път, вреле оцет, взимаш горе капачето, натискаш и затваряш. Важно е вътре да няма в краставичките никакъв въздух. Взимаш буркана и го теглиш на страна, ама да е на тъмно, на затулено място. И като дойде мъжът и рече, дай жена сега, си пи тука по една ракия. Ти вадиш студенката на сунлийка, сипваш така на тънко. Вадиш две-три краставички, режеш. И хайде мъжо, кръв да ти стане. Е, така ще направя аз. Е, такива краставици. Дано да съм ги запомнила. Взимам буркана, реда краставиците вътре, слагам билките. Ма не така, билките. Как ги редиш така? Е, така ги подплъзваш, нежно. Добре де, ма нека да види свекърва ми, че и аз мога нещо да правя. Стига само тя ми се е фалила с нейните гозби. Аз да ви кажа друго. Ако продължаваме така да приказваме, няма да има нито краставички, нито обяд за мъжете ни. Хайде, сестрици, че стана обяд, да вземем да тръгнем. Щото ние само разтягаме този свят на шири надлъж. А то само с приказки. Живот ли е? Не. Не е живот. Не. Затова, хайде. Да буркани, здраве. Да. Хайде и моя буркан. Вашите буркани големи. Голям е. Я кажи ми, о, мъчеле бяло, оде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори?
чули майка да говори. Що ли прави моето чедо мило? С други хора друг е хляб делило. Ти кажи, обаче не бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Ти кажи, че тук си ме видяло. Здраве, много мина, маничко остана. Наближава се, но не се върна. Да се върна, майка да пригърна. Наближава се, да се върна, майка да пригърна. Да се върна, майка да пригърна. Дойде време да се разделим. Ама не ставайте тъжни. След седмица пак ще се срещнем. Ние ще си бъдем ей тук по същото време. Ще ви чакаме. Хайде сега всички на трапезите и не забравяйте. Откакто свят светува, всички ние сме били и пак ще бъдем. Не можеш го разбра този живот.